тук, ето го бе! Ето го бе! Валя, във дълбочина се покажи, валя! Пак с него! Али на друга страна! Добре, добре! Христиане, бе, защо бързаме с това пас, бе, Христиане? Е, е, дай си 3-4 пъти, десо, Христиане! Не искам вие да ми извеждате хора, има халфове! Всеки пас извеждаш! Чакай, чакай, ще държи на билка, чакай не! Богданов, чакай не отиде на тъча, бе! Ей! Мартинов, ти трябва да си тук, вътре между двамата, а не Богданов! Един е да подсигури! Втора топка, Боле, не бързайте! Не бързай! Ела, дай му дълбочина, бе, стига се почава. Дай му това, бе. Дай бързо. Бързо! Антоне, още си пръскай! Пак му дай, пак му дай! Той е Бог му пръзи, бе. Така, той, Боле, стой там. Не бързай, не бързай! Ела, ела да си гляш, бе, Бог му! Ей! Добре, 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 нищо! Наско да слезне, ето го! Да, айде напред вече взем да се, дай! Отивай, Бърнов, отивай! Карай Волов игра! А там са много бе хора! Е, мамо, стара, как изпускаме момента! Бърнов, иди на крак, иди смело бе, смело бе, така! Айде, отивай, това на един! Отивай! Добре, Мартинов, отивай! Мало, добре! Дай, дай, дай! Там, там, Василев, там! Добре! Браво! Стъпай, Василев, стъпай! Идва, Бесо! Иди първо това! Трябва, трябва, трябва! Асе, искам да стигни топката до Вало на тази ситуация. Супер! Там са много сини! Моля, говорете си, бе! Никой! Искам да почуя! Почети паса, към вратаря! Моля, стой там! Айде, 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 Василев, записнявай! Богданов, не, сега си късмета. Десо едно на врата. Ето ме, десо. Едно смело. Да. Трещи в краката, Божо, нека дойди. Ето ги сега. Да. Богданов е лъбът. Ей, ей, ей. Добре, сам. Сам, кажи му. Антоне, след разиграеш, Антоне. Боже, на кой е, Боже? Ти да притесняй да играеш, бе. Трябва да ги държиш на билка. Не бързи.
Твърди, бе, за фото пуцихме два топка, ум. Кой топка няма против, ще го тъж пакат. На кой? Браво, не! Васила. Аре, Васила. Сам, бъдам. Попърда на чешкита. Браво! Да, човек лице. Как бъде го двама човек? Дес! Защо не се притеснява да излизате човек за човек, бе? Кой се прибирате? Ето го! Примара от страстъл! Крис, дублирай го, Крис! Преодолече една топка, Георги! Анди! Абе, пустея да минава и да гони, бе, момче! Анди, бъде, бъде, бе! Иди го си говори първо! Добре, Вало, добре, десо играеме!
Абе, спокойно, бе. Идва! Много са боги, много са! Дай му избяга на просто, да ти се бяга. Валя, ела малко по-напред. Той там, Василев! Той там разиграваш! Любо, ела насам, Любо! Добре, Богданов! Аре, бе, насам си, аре, бе! Ади на крака, бие! Добре! Любо, бебе! Богданов, стой там! Андоне, престанете с диагоналите, колко пъти да го кажа? Колко пъти да го кажа? Държим ти на билка, Ковачев! Може да се бъде на бъде, ще види повече. Айде, за какво отиваме човек за човек тогава, ей! Едно, върни! Добре, бе! Ей! Десо, Антоне! Отиваме човек за човек, десет и нова получава топката, бе! А боже, не бъдем философстве! Как може на отворена игра да приташ топката? Дай го го! Аре, имаш Богданов, аре! Мале, стой му тук, двама минути. Мартинов, иди! Мартинов, иди! Пак мога дай! Добре, дай, дай, дай! Начко! Ей! Съблекаването по-късно. И къде си? Минали ли за централния защитник и бе отиде ли? А? Или Валю води топката и ти до него? Ще играе в пенсионерски футбол. Василев, няма си бе. Василев, ми задни. Деми десно да остане бе. Чеф, бягай при Кристиан, давай бързо. Излез, Любо! Хора, трябва да излезе, хора. Реакция!
Адоне, той там разиграе, само се махли от човека. Не на късто, не на късто! Адоне! Абе, забранявам ти на теб и на тесто да ми известите хора, бе! Стига вече! Дай, мама, дай, мама, дай! Добре, добре!
играеш, Божо! Кирев, той е там, къде е площа. Хайде! Чакай, не бързо. Попълно стой, аз така така. Леко предвижда напред. Хайде, Богдану, опа! Имаш, Милене, Милене! Слушай, Милене! Е, я не се обажда и двамата, е! Няма човек! Отто отзад! Мах, мах! Богдану, Богдану! Алек, там не бързе, бе, ще я поемеш и ще я вкараш, Алек! Добре! Десо, отлично! Антоне, дай грабе, Антоне! Ей! Голям страх, ще не вземат! Антоне, бе, виж, бе, е тук трябва да си, виж, е тук, виж къде, виж, зарежи ги тях! Нагласия там! Е, не се обажда, е! Е, не се обажда, е! Добре, атаката, да, е! Кристияне, 3 секунди, вместо да хвърлим на Андон, е хвърляме напред, 10 секунди гол. Едно грешно решение. Божо! Божо, ти си вратар, бе! Целият отбор на сините от тази страна, бе! Казвам ти дай на Богданов! Вие ма умни ли сте, какви сте, бе?
Поне слушайте какво ми се говори! Браво! Целият сине отбор от там ти я путиш там! Антоневе, какво не разправя, Антоневе? Ти си умрял от страх, Антоне! Добре, Антоне, дай излез, излез! Люба, запави тепото, Люба! Антоне, ти си разиграл живото случай, как пазиш човек? Виж, освобождаваш ти и вкарваме гол. Защо пазиш него при топката като в нас? Браво, Ковачев! Андон, добре, Крис също, браво на всички! Да, нас отиваме до край. Идва! Само не са почини, че го бъде да пара. Браво, бе! Аре, бе, Василе! Браво, бе! Василе, файде, избутва го към тебе, там готови да я вземем. Е, пак има един спорен, там винаги има. Нормално, защото казвам на един защитник да излезне, а той не излиза. Нормално да има. Мартинов, се бери навътре! Василя, потей човека, бе! Чао!
Служи тяло, Андоне, служи тяло! Браво, Марио! Богданов изпълнява. Марио, стой всичко! Ей, Милен, излезе! Милен, излезе! Ковачев няма спор. Ти изгриба, Денис! Добре, трябва да запази билата, да знаеш. Браво, добре. Боже, по-бързо. Десо, десо, ако няма на кое, махни де. Не е срамно. Любо, слез да те виждам, Любо. Слез на крак. Thank you.
Come on.
Давай, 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 давай
Биле, не спираш, биле! Thank you.
Аре, Вена, обратно, драго, Вена! Вена, твоя топ да правиш спора, айде бе! Стоиле, спри се, стоиле! Ама спри се да участваш, де! Сега ще гониме сега. Де, Вена! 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 Вена!
Коше! Право, Бойчев! Право, момче! Аре, Божо! Боги ти имаш, Бой! Няма движение, когато топката е в нас. Не се е доста, ами направи движение. Бойчев, ела към мен, ела към мен, Бойчев, ела към мен, ела. Боже, иска и си топката. Да, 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 да
Сашко вътре! То ще е, не бързо изпаса, то ще е! Thank you.
отивай, отивай, Дана! Върни тела, върни тела! Аре, Дана! Давай, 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 давай